протестирам против безобразния начин, по който цялата политическа класа се отнася към собствения си народ. Кое според вас е най-тревожното в момента в държавата? Най-тревожното за мен в държавата е това, че тези отгоре се правят, че не виждат, че на нас ни е писнало и не си подават ръка и не правят нищо, за да излезем от това положение.